Shark. В момента играем терария с Слайска и HD. Dragon 11 е при нас, но той само ще говори. Няма да играе с нас. Няма той да играе с нас. Му тръгва терарията. Да, искам да кажа, че в момента игра в моя сървър с хамач на Snapshot 13W41B и да кажа, че кандидатурите са отворени. Можете да кандидатствате в коментарите на Дечар. А те с момента имат проблем и не могат да снимат някакъв проблем имат просто с Фрапса. Аз го оправих моя. С която друга програма. Поне при мен. Най-накрая ще се наложи с хиперкам да снимам. Лайскай! Мразята! Поне обери силвара и после дай малко. Само ще кажа, че никой няма да бъде опнат, понеже може да се пусне на... Нали, освен Слайска и Дечар, понеже сигурно ще се пуснете на гейммоч, почнете да читвате и такива. Колко силварор имам? О, звезда! Аз имам повече силварор, отколкото айрона е. Сега опия скелета. И преди да сме почнали отново да снимаме, имам предвид, нали, защото проблемите с Фрапса, когато си ги оправим. Преди сме започнали да снимаме, искам да кажа, че на Dragon 11 съм сложил скин като на Съкъдал. Значи, преди да сте написали коментари, той го копира, еди какво си, еди що си. Значи, аз не го копирам, понеже това не прави специално. Първо бях се заплескал малко и умря. Да не викате, той я копира Съкъдал, той я еди какво си, той я Просто скина му харесва. Да. Ханьоло, къде отиде ба? Кома бе? Око! Трябва да Още съм долу. Прекадирах ли съм? Представете си този сървър да имаш Star Wars мода. Щях ми просто нищо нямаше да му да убие. Да ме убие ли? Просто нищо нямаше ние да убием. Що? Колко са трудни мобовите, че просто нямам думи. Така. Особено Anakin Skywalker. Искам да кажа, че докато не излезне официалната версия на нали, на Minecraft новата, жал ще бъде само на Snapshot 13W41B, понеже другите нищо не вървят. В смисъл не можем да се пуснем да играем на чак. Тук не са и на всички не са бъда. Да, и за това. Чакай, ма малко бе, идвам към тебе, се опитвам малко. Пак повтарям, кандидатурите са отворени. Аз не съм споделял коментарите, трябва да ги проверявам. То да няма някакви коментари, без да знаеш майка слайм. Ако някой сега точно слуша клипа, ще почна да проверя всеки коментар, така че успокойте се, ще видя всеки въпрос и ще му отговоря. Много съжалявам, че не съм поглеждал коментарите, не съм много време. Ако въобще има такива. Сигурно има. Да. Например от Крибър. Забравих, че аз съм бомбил е. Бум, бум, бум. Че колко бомби имаш? Майко гръмна злато с тях без да искам. Ето е много страх. Когато си оправим снимането, сигурно ще направим Snapshot ревю, ще направим клип, че се завръщаме и така. Зомби! Мамо! Умри, майка слайм, умри! Как ти ми остана? Армада!
знаеш какво намерих? Какво? Сафир. Ще има между другото Game Rule за Keep Inventory, ама за Mob Griefing не. Даже в момента ще го направя. Сега идвам до тебе. Добре, побързай. То беби слайм ще накосам да мога. Не съм сапнал! Зомби! Зомбита! И крипър! Команда нагоре! Крипър ме взриви. Крипър ме взриви. Така. PvP-то е пуснато, обаче ако грабиче или грифаче някой... Лошо му се пише. Бан, лайк и да не можете влизате в никой друг ник, освен ако не влезете чрез компютъра на приятел. Тъй. Да, и ще бъдете премахнати от хамачето, ако го грифнете. Дали, ако въобще има кандидатура. Но почти никой не гледа моите клипове. Не знаем защо. Все някой път ще почнате. Да. И човек, ако не си бях преинсталирал компютъра и да нямах тия проблеми с Трябваше фрапса. да ме рекламираш. Не само това, да. Ще да те рекламирам, обаче пък щяхме да снимаме много по-често. Ние сега имаме такива проблеми с фрапса, че... Ох! Ханиола, почти дойдох при тебе, обаче тук има прекалено деца. Проблема е, че понякога ще има лаг в сървъра, защото компютъра ми не е един от най-силните. За сега приемаме 5 човека, тъй че който изжелае да играе с нас, трябва да пише коментар, точно се казва, защото... Трябва да сте над 11 години или да сте над 11. Поне до 10 години приемаме. Всъщност над 10 трябва да е, защото знаеш ги децата, какви са грифът и нещо друго. Червей! И най-вече новите в Майнкрафт. Ой, новия вид Extreme Kills го намерих. Майкото... Между другото, за хората, които не знаят, в новия вид Extreme Hills можете да намерите много по-често люди. Това е екстремно, хора, знам. Ще убера копара преди да ме уби. Преди да те уби. Аре, официално сна. Паяк, юшал на пас. Само да видиш какво голямо течение имаш при мене. На вода има преди. Без да исках, създадах огромни. Паяк са бъгнал. Аниола, само да питам. Какво? Имаш ли работи? Какво? Нещо намираш ли долу? Не, до сега не съм. Да. О, прасенци. Трябва ми още едно вълна за него. You shall not... Shine Potion! Това ще You е shall много not potion. pass! Хода хиляди от моите Значи- Shine Potion. PvP-то ще е позволено, но само ако сте се развили, смисъл, ако имате дъма брони и такива. Но, нали, Изобщо да се бият също е. Просто да се бият както се мога, трябва да се цел се бият. не, с всичко ще може, обаче да ни обаче хора, които тук му са се развили, защото ще има clear inventory на това, който го е убил и бан, съответно. Човек, някои хора правят тъй, осей ги бе. Да са се пазили бе. Не, смисъл, защото така е малко ще е нечестно. Насякъде да има PvP, някой да дойде и тъй убива. Затова. Тъй, че внимавайте какви хора убивате. Тъй. Аз тъкмо почвам развитието, защото преди малко, преди половин час създадох сървъра и
честно казано, не играх до сега. Так му почват клипа и аз реших да се И да, в сервера само аз, Лайскай и Dragon Rush сме на гейм мод през повечето време. Не на гейм мод, обаче на единствените опнати ще сме. Освен, зависи какво, как ще се държите, нали? Ако примерно ни помагате с нещо, ще бъдете опнати, обаче без гейм мод такива да се пускат, че смисъл, за да си взимате айтеми, имам предвид. Иначе ако сте се отдалечили много и имате... Ще има дроп евент спокойно, не, ще има. Нали ще има? Да, обаче проблема е, че ние бъкет сървъри няма да слагаме такива. Няма да можем да слагаме... Дали, сеща, че са по-вини. Абе, просто всеки ще бъде телепортиран до мен, примерно. Защото Или до мен, или до Лайскай. да, ние ще сме винаги на едно и също място. Ще има някаква постройка там, дето... И да, хора, на мен много скоро ще ми купат Майнкрафт, затова ще почвам да снимам повече, а тук не знам да рискувам ли или не. Какво да направя според вас? Рискувай! Рискувай! Да видим какво съм направил. Yes, мощи. И между другото, когато ние да ProGamers BG ударим 100 сабскрайбера, до тогава със сигурност ще сме си ще сме си оправили проблемите. Ще имате шанса да се записвате, ще записвате, за да имате шанса да снимате с нас. Искам веднага да умреш и да дойдеш при мене. Кой? Няма. Дон заповядва на Laiskay HD. Логика голяма. Умирай! В Форест. Ой, в Фореста са го направили доста често да се намира Айрон. Вече имам почти колко, вау, логика. Вече имам... Да, и ние ще снимаме на... Лол. Сигурно ще снимаме на Pixel Moon. Да, между другото хора разбрах как са... Мисля, че разбрах как се кани в Rayman Legends. Да, и Rayman Legends ще снимам. Ако разбира се, ако не успее Dragon Rush да напокани, ще е такова мен. Ще играе Signal Player, самичък и... Въпреки, че е доста развит. Прекалено много развит съм, знам. Съжалявам, но просто искам да я видя, ама никакъв случай няма почна от начало. Искам само да кажа, че... тук си вършиш ли? Не. Искам само да кажа, че ние ще снимаме доста клипове, за да се завърнем, защото не сме качвали от към един месец, че и повече. Затова много се извиняваме, че не сме качвали толкова дълго време, но просто... Добре, че имам Shine Potion. Тоска, нали... Дечак, нали знаеш за какво се използва Shine Potion? Да, почваш да светиш. И току-що името на Дечарк бе разкрито. Не беше. Това ми каза Дечарк. Да. Да. Каза Дечарк. Да бе, аз също. Не, неговото име. А моето истинско име ще го разберете, щом вече ще почвам да правя фен срещи. Нашите имена си ги знаете. Да. Ям! И барабан. О, Криско? Ясно, Криско. Далее, Laiskay. Laiskay, вау. Който пасе. До сега не съм го открил. Нещо подобно на Рубин. Аз сега ще хора в коментар ще си правя в сървъра такова Iron Set, тъй че... Дали,
Prost kazał, znaczy, i zaruszałam. Hań, staj, czekaj малко е. Стой на място, дойда! Не можеш да забия скелет! Така, Скелетрон! Скелетрон! И... скелетрон! Да, мисля да почна да го бия, защото съм виждал някакъв как убия скелетрон с това копие. Без броня. Аз пък съм виждал как един убила наведнъж всичките босове. Ми да, то това е лесно. Зависи от развитието, че. Да. Не ма чувай. Милост, мама слайм, милост. Помните, че се би срещу скелетона. Другото сървъра ще бъде на хард, освен някой път, ако не се наложи да бъде на... Сега ти идвай към мене. Тъй, че за хората, които... Вау, логика. Които не обичат да играят на хард, да напишат коментар след кандидатурите си, ако са написали такава, че... Хард ли? Да, сървърша е на хард. За кое? Тъй. Нормал поне вече. Защото вече на нормал прекалено лесно са го направили. Ей, Слай, идвай към мене, защото го открих. Yellow slime има и страх. В смисъл все пак, Къща. то докато е на нормал прекалено улеснено става. Сега бива да изпълня къде ще остави вечката с всички. Яйра не ще умре. Не рискувам ли хора? Риск! Риск печели, риск. Риск не печели, риск губи. Сега и мене ще караш да умра. Не, Намерих бътърче. Не, че имам скъпа. нищо си изгубих всички монети. Не, че имам скъпа да го изкопая. Ето как се пише, Дешар БГ. Да знаете. Така се пише в профила си на пирамият аккаунт в Майнкрафт. А иначе се пише Shark, там какво беше 1, 2, 3 или нещо какво беше. Сега да отивам към къщата преди да... Слайм. Ай, дюшано спас. Виждате неговия скин какъв е тъп, а виждате моя какъв е як. Нали бе? Нали бе? Който казваше, искам в коментарите да напишете кой скин е по-як. Моя или на Sly Sky? Напишете на Sly Sky. Ти смочи. И сигурно хора, сега ще играем Rayman Legends, поне се опитам да играем всички, ако не аз ще снимам сам. А да, скоро... Rayman Legends ми върви, нали? Само да ви кажа, скоро ще почна да снимам на... Кой беше? На Cloudberry Kingdom. Ще направя поредица малка. Стига, аз се заглеждах тук за нищо. Да. Муха-ха-ха-ха-ха-ха. Муха. Ма аз излязах. Му-ха-ха. О, тук има джар. Кой обича да яде? Муха. Аз стига бе, пак ли става нощ бе? Ох. Хора, Дечарко обича да яде мухи. Това доказва колко нечовечен е той. Жаба Аз съм такава. човек, хора, аз съм извънземно. Аз с зелена кожа съм, да, ето така. Аз съм се направил себе си като човека. Зелена кожа, синя така, подута коса. Само ми трябва очите ми да са в косата. И съм направил то. Все едно е така. Така е точно. Аз съм човек. Така е, Слудиманта. Вау. Генерал. Не знаю, че ще намеря Емералд. Не знаю. Защо си намерил Битка на животи сме. И Дечарко ще умре. Сигурен. Победих.
Защо? Уай, мама трака, уай! Мама фъка на матрака. Какво? Не! Мама, Умря ли? Няма да... Не съм умрял още. не знаеш, че ще напише в чата, като е умрял. Знам, ама все пак. Долу има копа, това още няма го стигна. Да си направя водолазен костюм тогава. Значи, не си мислете, Няма че... го кладен костюм. Си мислете, че има някаква голяма вероятност да бъдете някога опнат. Нищо, че казах, че има вероятност. Защо за Бога? Но не е много Защо? сляп. Какво? Паднах в някаква супер дълбоката подводна пещера. Yes. Той ще... Няма да се отдавя, супер. Защо? Не, няма да оцелея. Yes. Yes. Die like a chicken. Don't! Copyright! Будилчо! Не, наистина не, защото дечарка ще го обвинят за копирайт. Въпреки, че беше ти. Значи, Защо? което е още по-зле. О, Брайан. Значи те ще обвиняват... Те също ще обвинят мен, защото това ще е още по-зле. за дечарка ще е още по-добре, тъй като не са обвинили него. Сляйчо, къде ни къща? Не съм я построил още. Копам. Кетко, 50 000 яйца събрал. Мислиш, че съм я построил ли, бе? О, зомбито се измесило с тревата. Често да ти кажа, дори не съм я и почнал. Къде идоха всички тия зомбита? Ела ми! Селайка. Няма. Жълт слайм! Пукни! Пукни! Пукни ли, ма? Пукни ли? Ще пукни, стъкната. Сам да кажа на дропи венчите редкичко, така редкичко, съвсем редкичко ще има диаманти. Баш редкичко. Няма да е много често, защото вече те пък корадем 5 Много диаманти, само да знаете, не ми казвайте. чукта. Че не съм казал. Пусни няколко стъка диаманти, познае какво ще стане. Няма с такой, баш с такой не. Чак толкова откачен не съм. Да знаеш си, че Ханяла! Идвай при мене, бе! наистина няма да са много често раздаването на диаманти, Да понеже... по-тише е айрон и голд. Не само това, естествено, възможно е да даваме полшанки, да, енчант книги за... Някакви енчантнати брони може. Ти мръсно копиле! Това са антли. Харесва ли ти копието ми, бе? Харесва ли ти? Скирка си ма би, то бягам. Харесва ми, че най-накрая успях да се направя сърбър. Удавих го. Всякъде ходи. Удавих Джеймс. Бонд. Джиме! Кокошките ма нападнаха, what the fuck? Това е бил паяк. Какво? Ситвам го на фитбол, че иксам да едно дърчице. Сега ще видя Това е моя айрон. колко дълъг е станал клипа и защо за Бога не мога да видя заедно с това. Защото трябва да го спреш. Това е тъпо. Няма да го спра. Направо го спирай, защото стана към половин час, майче. Хора, мисля, че това да е за енда на това клип. Не, хвърлях си яйцето! И... да, бай!